Господин Кличков, може ли да се каже, че това, което ми сега направи, отговоря с нещо? Аз не гледам какво е било назад, така че мача с Лудогорец е история. Днеска съм различен мач, съм другата на глас, която може да всеки футболист да има. Доволен съм от старанието, от желанието, от това, че още от първата минута почнаха да играят за победа, която за мен е много важно. Това, което беше с Лудогорец, днеска се потвърждава, че може да го направим във всеки мач. Сравнително рано разкрихте картите на вашия колега Сал, който каза през седмицата, че имал три хода спрямо Литекс. Нито вестници чета, нито ме интересува какво пишат по вестници, по списания и по телевизия. Уважавам достатъчно много Цанко. Уважавам го, тъй като сме играли толкова години заедно и мисля, че в един момент, когато Цанко каже някои неща, трябва да се вярват и да се върви по правилния път. Най-лошо, когато дойде някой иска да се направи известен с неговата безизвестност, това пречи на неговата работа. Това ще по-голямата беда. Очаквахте ли толкова леко да сте черпите този мач? За мен няма леки противници, няма леки мачове. Достатъчно много уважавам своите футболисти, футболисти от противника отбор, защото без да имаш някакъв респект, едва ли ще постигнеш някакви успехи. Затова съм доволен от играта, от резултата и от желанието на момчета. Ранният гол и допринесе за така по-доброто самочувствие на вашия отбор и така по-леко играете. Само те трябва да отговорят на това въпрос, дали са играли леко или са играли на тяхните възможности. Все пак аз съм отвънка. Но когато имаш един гол пред нена, естествено ти давам малко по-голямо спокойствие. Но самите футболисти знаят, че да постигнеш да отбележиш един гол е най-трудното в матча. След това е по-лесно. Важно е до кога ще е първият гол. Как, кога, колко време ще разиграваме топката, как ще подсигурим един футболист. Мисля, че днеска беше един компактен матч, който поздравя моето момчета. Може ли да се каже, че пожелавате ефир, като изкарахте трима от дължите ви играчи след четвъртия гол? Моля? Пожелавате ли ефир, като изкарахте ключовите си играчи след вкарването на четвъртия гол? Намалихте ли оборот? Ти ме някога си ме видял да жала някой? Да си ме видял да жала някой? Той въпрос е излишен. Господин Стичков, идва ли така апетита с яденето, след като вече имате така добър опит и може да объркате нечи сметки? Много. На кой? Аз тото не играя, какви сметки да объркам? Те, които играят, тото ги видяхме. Не, става дума на вестник Лудогорец. Нито ме интересуват кои са пред мен и кои са зад мен. Много пъти съм ви го казвал. Гледам ден за ден, мач за мач, седмица за седмица. Това, кой е пред мен, кой е зад мен, по-нагрее нас. Започна да бърка министър Цветанов с кацата с ръкавиците. Ма вие ги задате въпроси, като някои измислени, така и пускате нещо в пространството и почвате да си говорите. Дай конкретен въпрос. Вие казахте, че Цветанов не се занимава с това. Еми сега нали фана двама? Сега фана два отбора. Значи почнал да поработи малко. Да, почва да поработва малко. Дай и други въпроси, да ми задавате тези прости въпроси. Дали за футбол? За футбол? Да, не точно. Вие сте първи отбор в България, който прави психологически профил на футболистите си тази седмица. Тя е идеята и какво целите с това? А това са неща, които съм нормално. Аз съм имал сигурно 1000 пъти такива. Тези тестове са съвсем нормални. И аз съм ги пробвал много пъти, даже в Испания. Така че не виждам нищо чудно и нищо, което не е нормално. Не, май тази информация, Петя, конкретно. Излезна, каза, чух, не дочух, май ги тази работа. Добре, праща ли сте на тех? Не. По-точно мога ли да кажа? Публиката на Литес скандираше срещу Българския футболен съюз по този начин. Ма задайте ми някакви футболни въпроси, не ми задайте прости въпроси. Защото е много просто. Нещо друго ми задае. Футболно. Как се подава топката? Откъде се рита топката? А българския футболен съюз не е... Дай някакъв друг въпрос. Иначе няма какво да говорим. Лека вечер.